Здравейте хора, аз съм AdiGodDonald47 и днес ще играем Brawl Stars. Вие, ако ви харесва такъв вид контент, може да се абонирате за канала, за да гледате още подобни видеа на Brawl Stars или на други играчи. Може да дадете лайк на видеото, ако ви хареса. Ако не ви хареса, може да му дадете дислайк, каквото прецените. Както виждате, в момента нещо лобито се разпуква. Не знам защо. Явно е заради това на дете, но колкото знам, можем да съм крол и можем по-ясно да видим дупката отзаде. Само сега ще се мани, защото той излиза от екрана и по-добре се вижда отзаде тази дупка. Освен това, доколкото знам, тук има някакви нови джампскерове. Можем да... Затова съм си подготвил един автокликър. Не знам какво стана с книгата сега. Можем да ги видим. Да ги видим какви нови джампскерове има. Пак същия. Добре. Ето това май беше по-различно от преди. За момента нищо по-интересно не съм видял в тази книга. Надявам се да направя. Ето това беше. Да, нещо ново е. Какво точно е? Малко е трудно да се разбере. Ще последи само така още няколко секунди. Освен... Не смятам, че толкова стига. Видяхме ги горе да отида нови джампскерове. Махам го този автокликър. И днес ще цъкаме този евент. Готин е скина, аз не играя много гъс, но ще опитам да го взема. Първия мап, който ще играем е Джемград. Този мап. За този мап не знам кой бrawler би бил подходящ. Целта е просто да вземем този бrawler, затова смятам да избера някой по-щупен бrawler. Примерно Кенджи. Ще взема Кенджи. Тук верно даже има и тия. Смятам да му взема това и какво да му взема и е това. Смятам, че е добра идея. Така малко ми пречеше едно нещо да го натисна. Добре, нека започваме да играем. Доколкото знам, вече са ликнали лоудинг скрина от новия апдейт и вече знаем горе-долу какви ще са новите скринове. Доста са яки. Ще дойда от и тук ляво. Влезам в кръпа, ама не ми се получи. Много тъпо, надявам се нашия Едгар да направи нещо хубаво. Добре, не е чак толкова тъп Едгар. Този начин. Уеснах си супера, без да искам. Нещо джесто поне е добра. Аре, де тъп Едгар. Много мразя такива тъпи Едгари. Много ма цепи това Рико. Няма, че и Рико е добър за този мап. Може и него да пробвам. Много тъпо умирам. Няма, че Рико е щупената за тук. Освен да го пробвам и него. Как ще се представи. Явно, че е твърде отворен мапа. За Кенджи. Мислят си, че ще е по-щупен тук, но може би и аз просто съм слаб с него. Явно, може и аз просто да съм слаб с него, но нашата чест поне уби там, не знам кой уби, ама уби някой. Което е добре, Едгарът ми. Буквално си спамах супера и не се пусна. Много го мразя това нещо, когато стане. Много е тъпо и гадно. Супер сил да си оправят играта. Май, не трябваше на това да скачам.
Да. Не за много малко. Освен, ще пробвам да взема Рико, явно, че той е по-добър за този мод. Така че, ще вземам Рико. На мен Рико ми е 27 ранг, доста високичък. Само ето това. Тук нещата би трябвало са ми като хората, да. Това само се бъгва. Нека започваме. Надявам се да му пусне с добри съотборници и пак Едгар. Вау, Едгар. Надявам се поне този Едгар да е добър. От тяхно отбор не ми се струва чак толкова добър тях. Добре, тръгна. Помислях си, че ще играем с бот. Има убим по най-тъпия начин. Не съм много добър с него, но този ранг съм го вдигал много отдавна. Ела тук де. Как няма да оцеля? Добре, умря. За момента владеем центъра. Добре, там пускам едно суперче. Мортиса там да отиде да убира. Много добре ги убих. Мортис, давай, вярвам в тебе. Не! Вярвах в Мортиса. Ама явно не е достатъчно. Доджвам ги нещата. Добре, ние за момента убираме доста джемовете. Ще е хубаво и ако оцеля някой. Тук на празно стрелях. И си изхъбих даже и супера. Нещо, поне пробвах да направя нещо. Не. Добре, имам супера. Давай, Едгар, вярвам в тебе. Добре, взехме джемовете. Само Едгар да не умирам. Айде, явно че Рико е бил много добър за тука. Ама там как ги фанат всички на едно място. Добре, става дроп, че имаме и явно, че няма да бъде Legendary или нещо хубаво. И добре, започваме гордо стабилно почваме. Поне разбрах с какъв броуър е добре да цъкам. Тия не ми изглеждат силни, няма. Ама и нашите не са силни. Малко като ботове ми изглеждат, ама тук май не пуска също ботове. Нареде Ханк. Аз чу, ще има толкова кръв, а той просто отзаде го хилва на куче. Окей, шелито там влиза. Ханга ще умре? Няма. Ще остане на една плънка живот. Естествено, че ще му би. Не си гледах кръвта, че съм много малко. Шелито там би го шели добре. Много е досаден Ханга. Байрана също. То всички са досадни. Давай, Леон, вярвам в тебе, ама Ханк много досаден броуър, много го мразя.
Бързо. Давай, Леоне, давай, Леоне. Вярвам в тебе, Леон. Можеш да се справиш. Бърдо се справя. Нашият Леончо. Ние взехме доста джемове всъщност. Само да се върнем да хилним. Ще ми се покаре. Много маза Ханк, много е досаден. Ста дъвка ли какво там надула този балон. Много е досаден, не можеш да го убиш, таванара. Много е досадно това нещо. И сме на 2 победи, много зле, много зле. Според мен няма да успеем да вземем скина на Гъс. Як скина, аз без това не цъкам много Гъс, ама поне се надявам малко стари дропчета да взема. Нашия отбор е Франк, 8-бит малко бавен, но Франка много добре. И 8-бит не е чак толкова зле, но малко бавен съм, мой единствен проблем. Франка умря много тъпо. Добре. Това не го очаквах. Много ме объркама. Наистина ме забуди този гаджет. Надолу забравих, че той може да се прави такива магари. То Франк естествено, че трябва да е токсик с... Естествено, че трябва Франка да е токсик с Baby Shark. Той е досаден. На мен да ме се струва или 8-бита не прави нищо. Нашия отбор е 8-бит. Как така, бе? Много досаден. Много се изнервям. Аре, бе, що няма репортинг система тука? Няма какво да направя, просто спаме, удари, гаджети, спаме. Какво се направи, като ти играеш срещу тъп Франк? Аз не искам да съм чак толкова гаден да играя Франк. Много е досаден Франка. Явно, че днеска няма да ни е ден. Надявам се от нашия отбор да са някакви добри. Добре, или по принцип много добър броулър. Клансито е доста високо мастер и съм да... Не. Много яко име. А нашия... Нико. Нико се е кръстила лидито. Няма мърви. Там твой... Не ми заби. Тут нямаше какво да направя без това Франка места, но не. Що ми лагва? Като записвам ми лагва. Може би, защото записвам. Тъпо умирам. Съм много контролира центъра. И много сме зле. То Франк е много заплашителен. Само се спокойно. Как ще го оставя на една пънка, де? Тут не нужно само и така да го оплюиш и той умира. Много се изнервям. Много е изнервящо. Много са дразна на такива тъпоти. Давате ли ми са 9 джема? Ай, ще дам 9 джема за видеото, поне да не е чак толкова кратко. Ако пак загубя, само ще... просто ще подсъкаме малко по-нормални игри.
Не, за видеото ще дам 9 джема. По принцип не бих дал 9 джема, но за видеото само 9 джема са. Ох. Накрая ще взема франк. Ако трябва да губим, взимам франк просто. Добре, Едгар ни губи. Така, този Сквик е много досаден. За вечето разчистенето много тъпо и гадно. Много се изнервям като играя срещу Франк. Ма казвам ви, ще взема Франк, ще видите. Ох, някаква аларма ми се пуска. Лесна си хайперчарджа, супер. Там в уния краси не знам дали няма някакво джаки. Чакай. Трябва ми едно джемче. Добре, взе го нашия. Едгар. Вземи джема и бягай. Добре. Сега only defense. Добре, много добре. Едгар седи назад. Добре, айде. Много добре. Аз много не го ползвам този гаджет, не знам защо. Добре, още едно стара дроб ще имаме. Така. Нещо интересно от него, много тъпо. Айде, цък. Дам плей отново. И сега да видим с какви са отборници противници ще се падна. Ох, Франк. Не, Едгар, Франк, тая губим. Техния отбор имат Едгар, имат Франк, имат Гейл и 100% е губим от нашия, освен ако Карала и на Едгара не съм се окаже някакви професионалисти. Там да няма някой, няма никой. Как няма да умреш, бе? Това гаджет по принцип убива Едгар, изцяло го изконва, унищожава. Надявам се да е умен. Не знам дали не е същия Едгар, който беше миналата игра с мен. Ти. Сега са много гадно. Няма де. Давай, Едгар! Вярвам в тебе, Едгаре! Браво, бе, Едгаре! О, мага, Едгар! Едгар най-добрия! О, мага! Свърши времето поне. Викам се с рамо да не умра в последните секунди, че... Ох, ще стане много голям проблем.
Добре. Още едно става дропче. Какво ли ще се падне? Нека си даде подсказка за това, какво ще се падне. Нищо няма да се падне интересно. PowerPoint, да не съм презентация, че да ми даваш PowerPoint-ове. Добре, следващата игра вече сме... не, вече сме на Баунти, да, вярно, забравих, че се сменят мапа Gold 3, Гром... И аз съм съгласен с теб. Как така бие толкова много дени? 3000 дени, моля ви, Сандър, не се го бие просто твърде много дени. Няма ли някакъв род, който ще се съм... Грома е много досаден, може аз да взема гром, примерно. Браво, беби, браво, би. Направо лайкче. Значи лайкче. Айде. Както да дадах лайкче на Библия, може също да дадете лайк на това видео. Какво ще кажете? Но 2 стар трупа. Защо 2 стар трупа? 2 стар трупа. Тук вече се получи по 2 стар трупа. После по 4 стар трупа. Много стар трупове. Сладко, сладко, вкусно. Пак ще играе с Рико. Тама съм го свикнал. Едгарче. Техният отбор Едгарче. Нашия... Добре, гордо. Няма хвалещи герои, които да ни изнервят. Едгаре. Дано не прави повече така, може Едгарче. Ако може... Не! Забравих, че трябва да съм точно вътре в него, за да набия Insane Damage, който този гаджет може да бие. Естествено да мазе Едгар е един от най-ужасните броуъри. Не. Не, как така не умря, бе? Не искам да вцелувам, защото съм в YouTube. Family friendly. Тук сме family friendly. Не, какво да направя? Това е много досаден. О, мага! Браво на тебе, Едгаре! Браво, Едгар! О, мага! Обичайно Едгар, само когато е от моя отбор. Айде, още стар дропчета. Мам. Супер релче, добре. Само че дава тъпи PowerPoint-ове, бът. Пак казвам, не съм презентация, че да ми давате PowerPoint-ове. Добре, от нашия отбор е Кроу, който поема много присче на млъко. Техният отбор не. Леон.
Леоне. Леоне. Не. Умри! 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 Умря. Това си знае, че днес си помислите, че съм си мислил, че... Как биеш чак толкова демидж? Как има... Винаги ми... Това храст. Трябва да има досаден Леон. Иначе скинем на Леон. Този вълк му е много як. Ти! Но... Пича просто е добър с Леон. Добре. Само още една загуба. Не остава до загубата. До фаталната загуба. Добре, не мисля, че са толкова добри тяхните. Той не ще не са толкова добри, нищо. Поне аз се надявам да направя нещо добро. От какво умрях? Той дори не стреляше към мене. Как така умрях? То тъп. Добре. Умре. Много често си пусната речето. Добре. Умри Санди. Толкова че умре ли? Умря. За малко я да умра, но... Добре. Тия са на 3 звездички. Айде. Много спечелихме тази игра. Хайде, кое? Вече, добре. Съдържа. Митик! Много добре, митик, че митик, много добре митик. И ми се пада. The player icon. Сега вече сме на хейст. Чува се дали да не игра пак Рико. Или да игра Colt. Защото... Може би ще цъкам Colt. С тия... гаджета изтърпали смятам да съм. Добре, надявам се да спечеля. Така... Техно има Тик, Colt Нита. Достане от нашия пък Хидгари Франк. Бате, Франк не знам как ще... Сколко ще е полезен тук, но... Надявам. Сега поне като съм загрял с Рико, би трябвало да съм добре и с Colt. Матика е много досаден. Нямах патрони. Поне им набих сейфа, доста демидж им набих на сейфа. Франко, би го, моля ти се. Не ще се иде процентния сейфа.
Добре, добре. Добре, браво, Едгарчо. И аз съм си правил доста добре. Да, съм стар плеер. И тук вече се печелят даже по 3 стар дропа. Супер. Днеска много стар дропа ще отваряме явно. Пинче не е много яко. Супер е. Добре. Айде пак да... Надявам се пак да се падна с добри свободници. И... От тях ми отбори маджисите. От нас ще отбори добре маджиси. Си тако. Аре, да мръдни малко ти. То Франки ще ми был досаден. Ще им влезнал и тук се надявам да направя нещо на сейфа им. Само го плюх лекичко сейфа им. Аз ще се пусна хайперчарджа на празно. Как така Франк е добър за това? Не. Да, тук направо ще взема и аз Джеси Лито. Ай, Джеси ще... Не, то не е последна победа. Дали да дам още 9 джема. Дали ми се дават още 9 джема. Ай, правя го за видеото. Последно. Правя го за видеото. Надявам се да е последно. Но като взема след Джеси. Тук поне хубаво. Какво е? Това повече ме кефи. Какво е? Това е яко. Още един гаджет да има. Ще съм си солджи скин. Така... Между другото, този скин на Джес ми е най-лоджи скина. Мисля, че има поне и... Нашия техник трябва да е авка. Много гимназия. Не мога да пробия. Ще заобиколя отстрани. Но то точно тук трябва да бъде това. Франк спайк. Ох, събрах се пепа. Това спайк много ни наби. О, не! Пукна се плаче да забравих. Аз чуя да стои един с спайк, като не би чак толкова много демидж. На 4% ни остана сейфа. Супер, хора, супер сме. Айде, още 3 стар дропа. Клайм. Реерче. Още един реер. Само реери, бате. Ох, много неприятно.
Добре, Джесито е много добра за хейст. Тя винаги си е добра за хейст. Не знам кога ще го обработвам това видео, защото трябва да се качи в 9 часа. Може би малко ще закъснее иначе това видео. Но се надявам поне да ви е харесало. Малко по-дълго ще е от обикновено. О, Чък също ще бъде много досаден. Ма те има Джеси. Ох, точка, откъде дойде? Не го видях въобще. Ох, много досаден Чък. Нямам никакви патрони. Много е тъпо това да се раждаш с много патрона. Ох. Чък, много си досаден. Може пък и да взема Чък следващата игра. Не знам. Естествено. Много тъпо и гадно. Ох, няма да взема Чък, няма съм така толкова гаден. Ще играя просто с Джеси. Надявам се това видео да се чува горе-долу добре. Защото по принцип аз понякога без да искам запушвам слушалката и не се чува хубаво, става много гадно. Надявам се този път да не се получава толкова много. Понякога без да искам го правя. И гледам просто да си махна ръката оттам. Бете тъпето. Много тъпо си пуснах супера. Айде да бе. Кой играе Пипер? Пайпър по дяволите на хейст. Никой. Що няма репортинг система? Тук трябва да има със сигурност репортинг система. Какво е това? Само ранкет репортваш. Само ранкет репортваш. Само на ранкет да репортваш е много тъпо. Защото и тук като са паднат такива идиоти като Пайпър е ужасно. Просто. Няма да дам повече джемове. Писта ми. Няма да дам повече джемове. Еми хора, смятам това да е от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Аз доста се изнервих. Но се надявам поне на вас да ви харесало. Поне да ви е било забавно как се изнервям. Може да дадете лайк на това видео, да се абонирате за канала, безплатно е. И ви гарантирам, че ще ви се падне легендарен стардроп, ако се абонирате за канала. Гарантирам ви го. Някога ще ви се падне легендарен стардроп, ще ви се падне. Довиждане хора и ще се видим вече в следващото видео. Бай бай и до утре.